Спомняш ли си първата ни среща? Ти все повтаряше, че ме обичаш. Каза ми, нашите спомени ще ги пазим в сърцата ни. Никога няма да те забравя. Обичам те от небето до земята. Ти ще си моята луна, аз ще съм твоето слънце. Направих всичко възможно, за да те получа. Май е трябвало от теб да се науча. Ти ме научи какво е обич, какво е болка. Май трябвало от теб да си взема полука. Каква е тая болка в сърцето ми ти? Без да ме поглеждаш в очите дори. Сега пак съм и си повтарям, как мога да връщам времето назад? Да ни бяхте срещнал. Минаха много години, но тая болка в сърцето ми гори. Може толкова лесно да ме не пусне, както ти ме напусна. Кажи, ти щастлива ли си сега? Той обича ли те, както аз теб? Но спокойно, мила, ще дойде този ден, където ти ще си на моето място. Ще се намразиш за това, което ти ми причини. Какво ти направи, че ме нарани? В очите ми пак сълзи.